Добър ден. Сега играем на Clash Royale. Тя е нова яка игра. То и вие имате. Това от Rixby 47. Много ви хареса клип. Айде зареждай това игра. Играят много. Аз играя много игри. Но тази ми е една от любимите. Добре, много ви хареса клипа. Може да видите картите. Ето, сега ще покажа на 5 арена съм. Други неща. Ето е 9 арена, най-хубавата арена. И единственото, което нямам втора арена е... нищо. Имам всичко. От четвърта арена нямам Face Potion-ка, Dragon Knight Legendary карта, Lava Hound, тази пета арена нямам само Ice Wizard и тази нова, която още не знам дори каква е. Добре, сега ще има. Трябва ми заради, иначе може и да загубя. Но няма и ние. Що имам вас? Нищо не е значение. Нищо не е значение, щом вие сте до мен. И ми гледате клипа, нали? Сега чакаме да той да пусне нещо от шовете. Вау! Вау! Това е много супер. Може да нож. Мисля, че може да направя. Не. И след видеото може да кажете, ако нещо не ви е харесало и така. Но, се надявам да ви хареса. Иначе. Не разбрах клипа, да. И първо. Сега се надяваме да е, ако може да е чест или с нещо по-добро. Силвър, няма значение. Добре, дами и господа, това беше клипа. Дано ви е харесал и до скоро от мен. Rixby 47.